Ora, heute habe ich noch alles mal, mal. Questo dette prossimo vuole questo dette prossimo abonniert diese Kanal Alex Mugimber, Alex Mugimber, Alex Manche и ние последните всички ставаме като Facebook и Instagram и Discord, които аз ползвам. Сега ще говорим на това видео и ще скъсна, който е синът на Бога. Забавяйте това. Ето няколко основни факти за Исус Назарет, събраните източници, християнски традиции и исторически факти. Първо, това е едно. Смята се, че вземе до 6 и 4 година преди новата ера в Витян, т.е. преди новата. Защото, там ще кажа, роден е Витян, защото ме казва майка му Маргарита Йоан, да се роди в някакъв вид и всяка ще роди. От Назарет, Исус, някъде, къде вече не съм сигурен. Израсна в Назарет, днешен Израел, което е, защото Израел, т.е. Назарет, което е нашен Израел. Три бил европейски проповедник, религиозен учител, защото казва 12 ученика, от които един го предава. Това е Юда. Юда бен Хур да го предава. За някакви ще не съм сигурен. Имам 2, 3, 4. Тогава отива в областта Галилей и Юдея, но как Тома неверни, той не го разпънат на разпънат една къща, познава за Понти Пилат. Около 30-35 година след новата ера. Тя заема не само белата аспекта на историята, Тит и Йосиф Павел. Религиозно завист християнството представи Божия син и Месия, и син и Месия Спасител. Отново извършва чудеса, изцеление, слава, спорна, спасение, мъдрост, Лазар, Лазар, Девет. Учението стане върху ближния, прошката и милосърдието, което без тя някъде да стане. 10. Разпръсна се като вече за проекта на човечеството има толкова много грехове. Много са. Прекалено много. 11. Християните вярват, че възкръсна пет след смъртта си, защото когато те го после го донасят в една там, където умира и той вече възкръсва в небе нагоре. Тук 12. Исус е централното и християнство в най-голямата религия. Света по брой последователи. Тук 13. Неговото учение казва огромно знам върху морала, културата, който на Бог, защото без такива изкуства, закони и морал, това няма как да стане. Тук 14. Канадалите църкви и традиционно са базирана в православна година на неговото време.
защото не е точно горе-долу приблизително, бих казал, приблизително по неговата година на раждане, когато той се роди. И също така, като направя 15-та, има съпруга и не съм сигурен, дъщеря, или съпруга имала, но не съм сигурен как се казваше. Според новото, това е последното, което според новата книга на Исус Христос има две деца от Мария Магдалена. Но не се знаят какви са били и точно какви са. Дали е било момче или момиче. Не съм на 100%, въпросната, което е така. Значи Мария Магдалена била съпругата му, на което да кажа гордо, което малко се знало за нея. И неговите вече по-това отношение с Исус, като се много от дело човек. Аз съм предполагал, че не си Христос, като се знаме кои са били и съм какви са, но Исус Христос е роден, така роден прямо по първи век, в известна работа, като гледа пътуващата поведи, баща на Йосиф, майка на Мария няма, съпруга няма, но съпруга има, но просто не е записано, да има, имам къщи, който не, да, и се случва, кажа, а на крайната вечеря, това е 6, 10 16, всички около него, освен Один, го станали 12 ученика, през последния го предава. През последния го предава, а не си става пари, нещо, и не трябва да го вързат, оставя го там, забиват му колове тук в краката, в двата крака и на ръцете, една по една. И, и, и държа поне само към някакъв част, и как да ми носи избрал нещо отгоре на валета, което е много тежко и много трудно да се някой това и без тъмшик, най-вече тъмшик. И може малко от тук, като моят малко по-формация и тенис, тези как е гол. Да. И това от мен, ако ви се дайте просто, ако ви се дайте просто, но абонирайте се на канала, да сме диема, да сте били, рекманчик и не последите всички социални мрежи, Facebook, Instagram и това знае. Благодаря.